Origins 2 клавиатурите от HyperX са вече факт, като днес ще разгледаме две нови предложения, а какво може да очаквате от тях ще разберете до края на това видео. Origins 2 са дългоочаквана серия и започват с 3 модела клавиатури, като днес ще разгледаме два hot swappable варианта в лесни за смяна полупрозрачни корпуси, атрактивна подсветка, стегната акустика с лек усет на пишеща машина и свръхреакции с частота по предаване на данни от 8000 Hz. HyperX Origins 2 комбинират интересни характеристики, които не ги виждаме често ръка за ръка. Два размера с препоръчителна крайно клиентска цена за България от приблизително 100 евро за Origins 265 и 120 евро за Origins 1800. Стандартните кутии на марката, чието съдържание се различава единствено от самата клавиатура. Останалата част от окомплектовката включва комбиниран инструмент за вадене на капачки и случове, кабел за свързване и книжки с опътване. Пластмасова рамка с гладки страни и зърнеста текстура в горната част, клавиатурите привличат с прозиращи детайли, осветени от подсветката. Създаден с идеята да изразим себе си, дизайнът на Origins 2 позволява лесно прехвърляне от един корпус в друг, който можем да се закупим отделно или разпечатаме на 3D принтер с чертежи, предоставени от HyperX. Процесът е лесен, като при Origins 265 използваме магнитната кука в комплекта и дърпаме внимателно платката, а за 1800 развиваме 8 болта отдолу. Веднъж извадени, става ясно, че целият строеж на клавиатурата представлява една монолитна конструкция без надстърчащи компоненти. Погледната отдолу, електрониката, която наблюдаваме, прилича и най-вероятно е управляващата платка с нейният микроконтролер. Под нея имаме два вида мека пяна, следвани от основната платка и носещата плоча, а силиконовият пръстен между тях служи за уплътнение. Остава само да преместим голямото парче силикон от единият корпус в другият, след което поставяме клавиатурата и вече сме готови. Капачките с широк шрифт пропускат обилна светлина и са лесни за разчитане. Привидно изглежда са изработени от ABS с гладко покритие, което не е най-устойчиво на мазни петна и вероятно са единствената слаба част на клавиатурите. От друга страна, най-сериозната промяна в Origins 2 е 8000 Hz Polling Rate, който добавя допълнителна острота в реакциите спрямо традиционните 1000 Hz клавиатури. В реални условия разликата е трудно доловима, но там където се забелязва най-силно и където подобен модел сияе са състезателните FPS шутери, монитори с високо опресняване и комбинация от двете. Червените HyperX случове изискват около 40 грама сила на задействане и притежават характерният линеен ход с една идея повече съпротивление. С фин слой нанесен лубрикант, това не са типичните случове, плуващи в смазка, тези в Origins 2 едва ли биха могли да дадат по-ясна представа докъде е натиснат самият клавиш. В следващите кадри ще ги чуете в действие и докато го правите, ударете по един лайк на това видео, споделете го с приятели, а защо не и да се абонирате за канала Скамбанка. По време на игра, HyperX Origins показват превъзходни реакции и в най-изискващите заглавия. Без значение избраният жанр, клавиатурите доставят отчетливо усещане за изминалият ход и го правят без да напрягат пръстите. Малкият размер е отличен избор за FPS шутери и по-малки бюра, докато Origins 2800 е универсална както за гейминг, така и за продуктивност. Стабилизаторите работят безотказно с еднородно усещане от всеки край и дори преместена в 3D разпечатан корпус, акустиката е също толкова страхотна. Прозиращата подсветка добавя дълбочина в клавиатурите и е красива гледка от всеки ъгъл. Софтуерът за управление Ingenuity ни предоставя достъп до препрограмиране на бутоните, управление на подсветката, запис на макроси, профили с настройки за различните сценарии и фърмуер обновления.
За заключение ще оценим, че HyperX Origins 2 са изключително красиви механични геймърски клавиатури, доставящи превъзходно изострени реакции, средно меки и отчетливи случаи с безгрешно работещи стабилизатори и ярка наситена подсветка. Солидно изработен интериор с превъзходна по-ретро акустика и ако това не е достатъчно, винаги можем да си направим корпус по свой дизайн благодарение на чертежите, предоставени от HyperX. Два размера, отговарящи на всички нужди, поставени на разумна цена предвид 8000 Hz Polling Rate с поддръжка на 3 и 5 пинови механични Hot Swappable случове. С това казано, Origins 2 имат един недостатък и това са капачките, чието гланцово покритие ще изисква да ги забърсваме по-често. За пълна отливка при 3D печат ще имате нужда от по-голям принтер, а другият вариант е да разделите детайлите на равни части, както е и в нашият случай. Бялата плоча под клавишите подсилва сериозно подсветката, така че може би едни прозрачни капачки ще направят клавиатурата още по-яка. Докато тези предложения може би няма да се сторят атрактивни за всеки, това е само началото и очакваме от компанията да разработят и такива с метален корпус за почитателите на алой вариантите. Какво мислите за HyperX Origins 2? Харесват ли ви и какво най-много ви привлича в тях? Оставете вашите мнения в коментарите, там можете да споделите своите идеи и да ни зададете въпросите си. В описанието ще откриете линкове за всички показани продукти и още много информация. Не забравяйте да харесате нашето видео и да се абонирате за канала Скамбанка. HyperX Origins 265 и Origins 2800 открийте на Gaming Gear BG. Ако сте от Варна, заповядайте в нашият магазин, където можете да разгледате периферия, аксесуари и мърчандайз.